Здравейте, аз съм Blue Angels, както разбрахте от заглавието на клипа. Правя вече третия си клип. Значи, в моя нов канал искам да направя нещо като въпроси и отговори. Ще го правя с моите две приемни, които все още няма. Но може да направим нещо. Ще сложа снимка в Facebook до вечера, може би, или след малко, на която да задавате въпроси като задавате въпросите, ще направя клип с тях и ще го кача в YouTube и там, да, естествено, ще направя клипа с въпросите. Да. Мисля, че това беше от мен. Ако имате някакви въпроси, напишете долу в коментарите. Канала ми от вчера, но ако някой го следи, моля ви, абонирайте се и дайте палец нагоре, ако харесва. И това беше от мен за този момент. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро.